Здравейте, с новините по света и у нас. Редица ограничения срещу разпространението на COVID-19 влизат в сила. В 10 области в страната заради увеличаващият се брой заразени се предвиждат по-строги мерки. Ограниченията засягат най-вече училищата и ресторантите, на места затварят и моловете, кината и театрите. Ако ситуацията продължи да се влошава, и в София фитнесите и моловете ще бъдат затворени. За сега решенията се вземат на локално ниво. В Плевен, където заразените са почти 600 на 100 000 от полунощ и през следващите две седмици се въвеждат строги мерки. Онлайн обучение за учениците от 5 до 12 клас, затваряне на молове, фитнеси, кина и театри. Маските стават задължителни на открито при струпване на много хора. В Ямбол големите ученици ще се обучават онлайн от днес до 2 април. Осложнената ситуация е наложила и увеличаване на болничните легла от 15 на 20%. Затягане на мерките от петък ще има и в София, Шумен и Бургас. Преустановява се присъственото обучение във висшите училища и в центровете за извънкласни занимания. Учениците от 5 до 12 клас ще учат онлайн до 26 март. Детските градини остават отворени. Маските стават задължителни и на открито, където се забелязва струпване на хора, а заведенията ще затварят час по-рано. Данните на един информационен портал от нощта показват, че новите случаи на заразени са 2774, положителни са 20% от направените 13691 теста. В болница се лекуват 6395 пациенти, 501 са в интензивни отделения. Излекувани за 24 часа са 2531 души, починали са 97. Най-много са новите случаи в София – 734, следват областите Пловдив с 223 и Варна с 153 новоинфектирани. През последното денонощие са вакцинирани 6995 души и общият им брой става 309145. Започват работа електронните зелени коридори в 335 пункта в страната. 70 000 души са се записали до този момент за вакцинация през електронния регистър. 30 000 от тях са в столицата. За сега имунизацията ще се извършва само с ваксината на AstraZeneca, съобщиха от Здравното министерство. Хората, които са избрали РНК ваксина, ще трябва да почакат. Това са повече от половината хора. Те ще се наложи да се запишат отново в системата. Доставка на Pfizer се очаква в началото на следващата седмица. Има много грешки в функционирането на самата система, които създават напрежение и създават даже, бих казала, хаос. За ревакцинация за един час са записани по 7-8 пациента. Няма лошо. Ние успяваме за ревакцинация и по толкова да направим. Но не може за първа игла да се дават само по 5, по 6 човека на ден. Не мога да ви обещая, че всичко ще е прекрасно и наред навсякъде. Трябва да бъдем наистина честни и реално мислещи хора. Винаги в началото може да има проблем. Това са неща, които в нормална среда, обикновена среда, се внедряват с години и месеци наред. Промяна в срока за бързите антигенни тестове за влизане в Австрия. Българските граждани, които пътуват за страната, трябва да го направят 48 часа преди пътуването, не както беше до сега 72 часа. Изискването влиза в сила от днес. По информация на посолството ни в Виена, няма промяна за влизащите с документ за PCR тест. Той трябва да е направен не по-късно от 72 часа преди преминаването на границата. На този ден преди година Световната здравна организация обяви пандемия от COVID-19. Според последните данни, случаите на коронавирус са близо 118 милиона души, а жертвите на заразата над 2 милиона и 600 хиляди. Данните са на университета Джонс Хопкинс. Съединените щати са най-тежко засегнатата държава. Преди часове беше одобрен планът на президента Джо Байден за възстановяване след COVID-кризата. Пакетът е на стойност близо 2 трилиона долара. Едно от огнищата на пандемията в момента е Бразилия, където здравната система е пред срив.
В Европа редица държави – Франция, Норвегия, Полша и Унгария – регистрираха поредно увеличаване на случаите. Очаква се днес Комитетът по хуманна медицина към Европейската агенция по лекарствата да даде препоръките си за ваксината на Янсен. Това е поредният препарат срещу коронавирус, който е на път да получи одобрение за използване в Европейския съюз. 10 години от мощното земетресение разлюляло североизточното крайбрежие на Япония и последвалото цунами. В страната почитат жертвите, памета на жертвите. По официални данни, загиналите са близо 16 000, а 2500 души се водят безследно изчезнали. За днес са планирани редица изяви, в които ще се включат император Нарухито и премиерът Йошиде Суга. Всички чествания ще са в ограничен състав заради коронакризата. На 11 март 2011 година трусът с магнитуд 9 по Рихтер, най-висок е регистриран в Япония, разлюля североизточната част на страната. Люлеенето предизвика мощни вълни цунами, които доведоха до повреда в АЕЦ Фукушима и до най-мащабната ядрена авария за последните десетилетия. Япония продължава да се бори с последствията от техногенната катастрофа. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение, а след секунди от Павлета Терзийска ще разберете и актуална информация за времето.